говори, бе! Ай, май се отгледат, ай, ще бъде бавно, нормално, ти кои ще бъде бавно. Набиеме, мамо иде. Айде, бе, говори, бе! Много нищо ще кай, той с направо се еба с ме. Той с говори, бе, ако Ами ти нали тихо, говори, бе! как се мазва той Станислав Штукава, как се мазва? Ами ти за кой ще я говориш? Стига и баба нищо такова. Нищо, набери сега, дай Станислав, що после ще даде. Ще кажеш госто тук до мене, реши къде да еба неговата мама. Чакай сега. Ще пъдна телефона, еба телефона, май. Кажи, реши тук да еба неговата мама и гадна еба. Няма говори, ще е пътък. Няма говори. Няма говори. Значи тях да ни подкривай на края си видиш. Боже! Дай пак не те са на Айде, набирай, дай една блъча. Айде, не де набирай, бе. Я, айде, чуко да с нея, айде. Му нищо не ще ми е решила. Виж, звъни. Доктора, говори, бе! Айде, бе, в тая няма офас стига, бе. Чакай. Дай, Герги, Дай, бе. Кои? То няма хват тук. Ай, тук е стане до Герги, дед главата му. Дай на Герги ще приказва, бе. Бе, няма, бе. Хайде, вълците. Кой е викаш? Абе, охвата се губи тук, няма хват за ръци. Няма. Мисля, утре ще идва, към обяд. Ти няма да дойдеш. Кажи, няма да режеш салати. Моля? Няма да дойдеш, ще ти помня. Ме гощи да така там на мен да седя, ама... Чакай, той пак бе, чакай да ти да. Айде, ма тук е патъл. Ела така, Снимай там, снимай, где се скрива, къде ба? На майка ми путката ще ви измамайка. Пияна ще ви да. Ей, Джу. дай малко, дай, ще прикарвам, сега ще кажа. Сега да се кажи човека вече. Ама какво си го правил този човек, какво си играли ние вечер, като чуй само и бяга от кухнята? Обаче като ти чу само гласа по телефона изчезна оттатъка. Не знам как... Направо не може тук ще я с пъни събра килима, ще да такова, не знам. Къде килима, ма да еба той мами да еба. Не знам. Кой не идеш хора ли? Чуй какво каза, не дяла хора. Може да ме изде, аз ме е страх. Де да знам аз. Утре няма да дойдеш, няма да режеш салати, няма да пипаш нищо. Тя там тафанаха, като общ работник тафанаха. Ало, чуеш ли? Той си отива. Дай сега. Няма да накарат да режеш салати, няма нищо. Как се оттатък тафанаха и като общ работник на тиката. Кажи, с малко си... Утре има ли ско да дойдеш ли? И кот стои гечмета ли ще идват, ако не, ние ще я вземем. Ние ще я вземем, бе! Нали знаеш, че... Утре ще докарам. Обаче го изтрам. Ей, сега да дам ли телефона? Дай, бе, дай ще го Дава да го не, бе! Мамито! Чакай, дай Герга, надо да говориш. Няма етап, няма, искам учето да се обадиш да поканиш. Ало! Чакай, че няма опат. Тихо. С Гошо говоря сега в момента. Не, 10 хора. Хубаво. Не ти разбирам нищо, а той обхват няма нищо. Има там, бе. Докторе, памет имаш ли, че то сняма вече, бе? Не, утре ще пием. Снимай вас, смеем се, не сме пили още нищо. Иска да я поканиш лично. Канята лично, защото те сказа не каниш. Канята лично. То не са кани, обаче канята лично. Да. Ами с Косто Митко? Пък ти там не. Той Станислав ще я вземе, бе. Станислав, осем, утре ще идва станта в Добрич, осем те да те вземат. Тя Добрич ли е? Ти в Добрич ли си? Не знам. Утре ако искаш Станислав и Петю ще идват към Добрич, те да те вземат.
Имamo обори на видео канал. Де да ги знам, ще питаш тази слепи ги Шизот, давай. Идваме, бе, 7, 8, 9, 10 часа. Към 10 часа там са. Добре, стай слабче лодка. Кажи, добре. Що да ви си? Нищо, аз. Кажи, подем ще. Ма не са. Не са с тебе, не.